Колелата и спининг хореографията са създадени така, че да имитират колоездене във външна среда. Този час е за всеки, тъй като не ви е нужна по-специална подготовка. Релеф, примерно на планина, както може да изкачваме планина, така и на спускане. Аз затова ви качих и на колело това, за да видите, че както човек за първи път се качва. Аз днес имах и много нови момичета, които за първи път се качат на колелото и въпросът е малко по-внимателно, аз се съобразявам с тях. Трябва да запомните и две основни неща. Нагласете седалката си така, че при крайната позиция на педала краката ви да са леко свити в колената. Височината на ръкохватките пък трябва да е такава, че ръцете да са леко свити в лактите. В началото всеки изпитва малко страх да се отпусне на самите педали, на самото колело, което е най-основното. По-леко е, когато сме на седалка, защото има винаги възможност как да скатаеш и да пропуснеш, докато като няма седалка, няма как да си починеш. Ежедневният спининг може да причини и травми в колената, бедрата и долната част на гърба. По време на заниманието темпото се променя. От инструктора зависи как точно ще варира натоварването. Самите натоварвания има степени, които се дигат оборотите и де-факто на натоварването на въртене, с което горе-долу имитираме натоварване на бир и качване на висока височина. Махането на седалката ми позволява да направим точни упражнения, върху които да акцентираме само и точно върху дадена мускулна група, долна част, примерно на тялото. Спинингът е толкова интензивен, че резултатите от изгарянето на калории са впечатляващи. Килокалориите са много зависимо спрямо сама метаболизъм на дадения човек, но в определените серии аз съм ги мерил с пулсотометър, мога да категорично да кажа, че от 800 до 1500 варират на тренировка, което за 40 минути, тук правим за 40 минути, минаваме около 20-30 км, няма как килокалориите ги качваме до 1500, ако тренировката е по-интензивна, примерно. Ако имате хронични болки в ставите и те затрудняват спортуването ви, потопете се в света на акваспининга, който се практикува в басейни. Той е подходящ за много пълни хора, тъй като щади сърцето и мускулите и също така може да се практикува от хора в напреднала възраст. Всичко това се дължи на водата, която заменя силата на гравитацията със съпротивление. За TV7 Ивелина Николова.